Здравейте, уважаеми зрители! Добра среща, драги нашенци! Днес с вас ще отбележим 30-годишният юбилей на един обичан и популярен в цяла България оркестър. Оркестър Славяни с ръководител Николай Трифонов. Имаме си още гости. Те идват от северо-западна България и представят едни изключително интересни хора и местни песни, от които блика жизнерадост и настроение. Това е танцов състав и певческа група при Народно читалище Съзнание 1928, село Кошава, област Видин. А за оркестър Славяни и техният път през годините ще си говорим с Стоян Гигов, музикант и автор на много предавания на Българската национална телевизия. Сред нас отново са танцорите от професионален фолклорен ансамбъл «Български ритми» с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. А сега има думата оркестър Славяни. Първото тяхно изпълнение е Дълбоко изворска ръченица.
Сега подиумът на иденашенската музика принадлежи на гостите ни от Северозападна България. Самоден състав за автентичен фолклор при Народно читалище Съзнание 1928, село Кошава, с ръководител Милена Кавджиева. Навършиха се, уважаеми зрители, 30 години от създаването на оркестър Славяни. Един обичан, разпознаваем, емблематичен, би казал, оркестър. Оркестър за сватбарска музика ли да го наречем или как? Кой ще започне? Да, може да се каже, че за сватбарска музика. Изминаха 30 години от създаването. Това е наистина знаков юбилей, защото много оркестри се появяват, набързо изчезват, сменят си състава. Вие сте заедно и четиримата, нали, от основаването още? Да. От самото основаване, ние четиримата, плюс Григорий Атанасов, нашия колега, 30 години заедно и благодаря на съдбата, че нас събра с такива добри колеги и от останалите членове на оркестъра. Да бъдем все така на сцената заедно. Аз ви честита юбилея. Вие след малко ще кажете как ще го отбележите. Сигурно албум сте приготвили, някакъв концерт. Уважаеми зрители, само да ви кажа, че разговаряме сега с Николай Трифонов, Ангел Назлъмов, Динка Назлъмова и Иванка Трифонова. Те са така ядрото на оркестър. Разбира се, не подценявам ролята и на другите, но вие сте от самото създаване. Как ще отбележите тази годишнина? Може би дамите да споменат. Ами ние вече отбелязваме, съжалявам, че прекъсвам колежките. На събор в Дълбоки Зур отбелязахме нашия юбилей. 30 години оркестър Славяни. Подготвяме компакт диск, който мислим да издадем по Коледа. 30 години оркестър Славяни заедно. Така, вие си оставате един оркестър, който държи на чистата и мелодична музика, на приятните, на запеваемите песни. Така ли е? И защо е така? Ами защо е така? Защото ние се грижим за настроението на нашите клиенти, така да го наричам. И ако трябва да бъда честна, първият албум, който ние издадахме, беше с авторска музика. За съжаление, не така радушно приет от масовата публика. И затова вече издаваме по-комерциална музика, така да се нарече. Обичаните песни на Тракия най-вече и хора, разбира се. Казвате авторска. Да, много хора сега залитат в тази посока, но не знам, аз поне така си мисля. Нещо не ни се получава с тая авторска музика. Нали, има хубави неща, аз не ги нито оспорвам, нито се остава традиционалист, да. Държи на традицията, и няма лошо в това. На тези красиви, стари и проверени най-вече през времето песни. Айде сега да се върнем в началото. Какви бяха така мечтите ви, когато започнахте да работите заедно и създадохте Славяни?
Това беше моя мечта. Аз като ръководител и след казармата, като се уволних, реших да започна да сбъдвам вече мечтата си, като имах предвид, нали, да събера хубави музиканти, професионалисти. От друга страна, нали, с сходство с характерите да имаме. Нали. И това стана през 1986 година и до ден днешен. Добре, ако трябва да споменете най-важните си успехи през годините, какво бихте казали така най-напред? Може би вие сега. Ами, те може би са много и аз не мога да ги изборя всички. Най-скъпите ви, може би. Знам, че имате... За мен най-важното е, че успяхме да съхраним оркестъра от самото начало до сега. Ангел Ламбов 20 години вече в оркестъра, Димитър Василев 15 години, Алио, както го знаме, Илия Аргиров 10 години. От това по-голямо богатство винаги сме заедно, радостни и щастливи. Сега можем ли да кажем на зрителите, те някои го знаят, някои не, че вие сте и съпружески двойки, нали така? Това помага или пречи до някъде? Как е? Например, когато има творчески спорове, когато човек е в по-особени отношения, малко ли по-трудно става да спори или не е така? Как е? Това помага или вреди на работата? Как и мислите? двете. И помага, и вреди. Добре. В Тракия има много оркестри, това сме го казвали, знаем го. Има надсвирвания, има работа. Как гледате на конкуренцията? Конкуренцията е много голяма наистина в Тракия, но ние гледахме да възродим стари хора и дадахме им нов живот и с това печели нашия оркестър. Мисля, че много. Благодаря на съдбата, доволни сме от работата, която имаме през годината и през годините до сега. Казахме какъв е бил оркестъра в началото, когато млади, ентусиазирани сте се събрали. Какъв е днес? Ами пак сме млади и пак ентусиазирани. Още по-ентусиазирани дори, да. Но И по-опитни. с голямо желание чакаме 50 годишния юбилей да отбележим. Тъй като 40 годишния не е толкова, нали, не се отбелязва, но 50 ще се постараем да го отбележим още по-грандиозно. Има ли работа достатъчно днес? Или не е така, както беше? Не особено, но колкото толкова. Да сме живи и здрави и за напред така, да има. Да сме живи и здрави, наистина, но как се оцелява в това трудно време? Деликатна работа е музикантската работа, певческата също много добре знаете, аз няма какво да ви го казвам, но... Ами малко трудно, но успяваме. Успяваме да оцеляваме. Предавате ли се лесно? Или... Не. Аз мисля, че не е необходимо да се предаваме лесно. То не, някои хора се предават. Какво да правим? С някакви нови костюми сте днес, не съм ви виждал в тях. Гледаме ваши клипове, така, специално може би за юбилея. Да. Аз ви желая да не секва ентусиазма ви, дразновението ви, вдъхновението ви, да сте живи и здрави, още дълги години, 50 казахте, че искате да отбележите, така ще стане. С Бога напред, както се казва. Сега едно великденско хоро, макар че не сме, така сте го заговили, не сме в тази празничност, но пък ще чуем и тримата солисти сега. Заповядайте.
И така, уважаеми зрители, за оркестър Славяни ще си говорим с нашия колега Стоян Гигов, дългогодишен автор на музикални поредици в БНТ, музикант, разбира се. Здравей отново, Стояне. Добре дошъл в нашенската музика. Чест гост, но сега повода е 30-годишния юбилей на оркестър Славяни. Кажи ми, ти от кога познаваш оркестъра? Ти ли ги откри? Къде се срещнахте? Така, първо да им честита годишнината. Аз ги познавам точно от преди 30 години. Значи от създаването? Беха на 1 година. Това стана така. Аз правех тогава Бъклица и Дрян предаването и бях в Пловдив. Така? Правех записи за друго предаване в Радио Пловдив. Свират тополовските цигулари. И 6 песни на една певица, Йонка Сливенск, за филм. Дойде един приятел от Асеновград и казва, тук има едни момчета, отскоро свират. Вика, ама виждали, ще могат да вършат работа. Млади, ентусиазирани. Млади, наперени и сега са същите, само че са с по 10 кила повече. 15. И така Петко Господинов се казва това момче. Това беше понеделник, вторник. Дойдоха, свириха там 20 минути, казах им какво трябва да направят още и четвъртък беха на телевизията. Така тръгнаха. И след това вървяха, аз съм ги ползвал много пъти. Даже правих един филм. Значи са ти харесали още от самото начало. С какво бяха те по-различни в началото? Като нов оркестър, те това, което трябваше да свират за телевизията, си го направиха хубаво. Но и после се развиваха. Тези имат големи предимства в това, че така тези оркестри по принцип имат големо текучество. Сега ги гледаш 100 оркестър, след 2 дена друг, след 3 дена други. А този оркестър, както го видях първия път, сега са същите. Това е много важно за сработката и като музиканти, предполагам, и като характери. Виж сега какво е. Един от тях, един звук да издаде, знаят за какво става въпрос. Това е сработен състав. Усещат се. Да. Това е много важно. Сега правих им един филм на воденичарски механи. 30 минути на Витоша горе. Изобщо много ги уважавах до един момент, докато не сбъркаха. Направиха една груба грешка. Така ли? Каква? И сега ще го питам Колю. Какво се случи с Бъклица и Дрян в град Пирдоп? Ще кажеш ли? Дано да си спомня. Никола? Спомням си, дойдохме без барабани. Там те са ми създавали ядове, не от най-големите, но по-малки. По-малък яд, защото имам и големи. Имам предаване с Бъклица и Дрян, където 5 часа стоя трепера. Добре, какво ще им пожелаеш сега на тяхната 30 годишна? Така да карат да не се разделят. Това е най-важното. Да не се разделят. Случки има много. В моите предавания аз съм стоял така трепереш 5 часа. Когато правиш едно предаване, няма един оркестър основен. Това беше за начало в Бъклица и Дрян. После виках по 3-4 и ми е сигурна работата. Но имам случаи, които ако ти разказвам, може да ти стане мъчно даже. Знам, че имаш много истории, това обаче следващ път. Сега искам и аз да се присъединя към твоите пожелания, да бъдат живи и здрави наистина всички в оркестър Славяни. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с "Залюбила е Василка". Това е песен с солистка Динка Назлъмова. Ивана Варна, Лията Мари, Сталю шум.
Сега ще чуем още една солистка на оркестър Славяни, Иванка Трифонова с песента Ангелино, Мала и Моме. Ангелино, малай моме, изгори ми го сърцето. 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 Настояна чорбачиче, Ангелино, малай моме, изгори ми го сърцето. Ангелино, малай моме, изгори ми го сърцето. Рете и на солиста на оркестър Славяни. Това е Григор Атанасов. Той ще ни изпее "С нощи ходих, мамо". С нощи ходих, мамо, в Бачково село, в Бачково село, горе в манастира. С нощи ходих, мамо, в Бачково село, в Бачково село, горе в манастира. Свежда си запаля, на Бог да се помоля, на Бог да се помоля.
Остана да чуем още едно изпълнение на оркестър Славяни. Гостуването, както разбрахте, беше по повод техния 30 годишен юбилей. Да са ни живи и здрави и сега Каевско хоро.
Сега от Тракия ще се пренесем в северо-западна България, защото е ред на самодейния състав за автентичен фолклор при Народно читалище Съзнание 1928, село Кошава, област Видин и тяхното първо изпълнение. Така, видяхме едни прекрасни хора, които ни представи самодеен състав за автентичен фолклор при Народно читалище Съзнание 1928, село Кошава, област Видин. Това са едни хора, които наистина много се харесват, много ги обичаме. Аз винаги съм се възхищавал, когато съм ги гледал на Коприщица. Участвали ли сте там? Да, много пъти. Всеки път. Всеки път. Добре. Искам да ви представя Милена Кавджиева, която, уважаеми зрители, ръководи танцовия състав. До нея е госпожа Снежана Петрова, която ръководи певческата група от село Кошава. Най-напред искам да ви попитам, това много стари хора ли са и как ги намирате? Хората са много стари. Танцов състав съществува в Кошава от повече от 60 години. Хората са на толкова. От тогава ги знаят и се предават от поколение на поколение в танцовия състав. Кой идва да танцува в него? Много хора се включват. Ние сме повече от 30 жени в състава, в пълния състав. В момента сме в малко намалена група. Трудни ли са много? Аз като ги гледам, много съм. Хората са трудни, да. Хората са трудни, и как но става като тая работа? С гледане само или с усет? Трябва да го имаш и в теб, усет
и с много гледане и много репетиции. Много труд. На мен ми се струва, че всички хора от Северозапада много лесно ги усвояват тия стъпки и ги играят с една така вътрешна удовлетвореност и жизненост, каквато направо се е за завиждане. Не знам Явно дали е ни така. се отдава там в Северозападна България. При нас не минава повод без да засвири духовата музика. Така че... Добре, духовата музика си е емблема на този край, Да. но виждам, че вие ги изпълнявате така, както са се изпълнявали от незапомнени времена. Т.е. съпровода си остава кавал със стъпън. Има ли понякога и цигулка стъпън? Имало ли е такова нещо? По принцип, да, това е автентичният вариант с цигулка, но ни е все по-трудно да си намираме... Що, изчезват ли тия цигулари майстори стари, които... За сега сме доволни от кавала. Да. Не, той си има своето място, но другото пък е много интересен акцент, така, който звучи различно. Има ли къде да танцувате? Къде ходите да играете, освен репетициите? Има. Участие има по принцип почти на всяко едно мероприятие на община Видин, както и международни фолклорни фестивали. Участвали са на Копривщица, Жеравна, Рожен. Миналия месец бяхме в Берковица, миналата седмица в Дунавци международен фестивал също има. Тоест има къде и хората да покажат красотата на тези танци, на стъпките. Госпожа Снежана Петрова ръководи сега групата за песните. Да. На мен ми се струва, че все по-малко хора пеят песните от този край. Непознати ли са те? Какви са? Много стари песни ли са? Вие пък как сте ги намерили? От кого ги знаете? Значи, този край е влашки край и хората са влашки. Обаче песните са български. Те откъде са дошли? Ние изпълняваме и други автентични песни, които са от белоградчишкия край, от Торлашкия. Аз съм от тония край, тук съм снаха в Кошава. Вие не сте от Кошава? Да. И веднъж ни гостуваше, пак така имаше такова фестивал за Копривщица, да класират, кои състави за Копривщица. И ние пяхме тия торлашки песни. Беше професор Кауфман. Така, той голям познавач на тия песни. Да, той ги хареса много и попита как така, вика, влаинки пеят торлашки песни. Викам, ето тази, тук е торлашка. Значи тия песни вие ги донесохте в групата, така ли? Обаче ние тогава не сме пели в такава песен не сме пели в Дунавци. Така. А сме пели на Рожен и сме 2014 година май беше и сме класирани на 3-то место в цяла България, нашия състав. А вие откъде сте от белоградчишкия край? Върбово. Село Върбово. Да, знам го. Така, добре, такива местни песни, които са влашки, както казахте, имате ли такива? Имаме влашки песни и ги пееме, когато има събор на Влашката асоциация. И много успешно се представяме също и с влашките песни. Също домакини на фестивала. Също и с торлашките, където сме ги пели, всички са ни похвалвали, са ни казвали, че просто настърфат, когато ги пееме. Те са едни бавни, много интересни песни са фолклорни, които са от нашите стари баби. От много отдавна са. И те си се пеят без музика акапелни? Без музика акапелни и никъде никой състав не ги пее, освен нашите. Добре, младия спомена Милена, че идват много хора да танцуват, така и повечето млади хора имат интерес към танците. Да. И то в момента има някакъв бум. Това всички го виждаме, а към песните така ли или и към песните също. Значи, нашата група съществува певческата от самото образуване на читалището, основаване на читалището. Но сега този състав, който сме, от 2010 година съществува. И има и млади, има и по-стари. Ние сме по-голям състав, но по някакви причини отсъстват много. Около 5-6 жени ги няма, отсъстват. Това се случва сега, няма как всеки да дойде навсякъде. Гледам, че в Дунавци, аз също бях там, вашия кмет е навсякъде с вас. Той помага ли ви така? Помага ни и за всеки нещо ни помага и е много енергичен, много млад и способен кмет си имаме. Това е много важно. Той е най-голямата подкрепа. Това е много важно, защото, сега, как се казва... Той ни намери превоз, за да дойдем тук, защото сега при това положение... Трудно, аз знам много добре. Читалището няма никакви средства. Това е добре, че и местната власт има отношение към традицията, към от него фолклора. сме много доволни. Той направо е да сте живи и здрави и той, и вие, и да пазите тези безценни бисерчета на фолклора от Северозападна България. Хайде сега да чуем. Ние сега ще спеем една от тази фолклорната българска. Тя е за Видин. Песен за Видин. Добре, заповядайте. Излезе
Днешното издание на Иде Нашенската музика ще завърши с хоро на танцовия състав от Кошава. Ще се видим и следващия път по същото време на същото място. Довиждане!